И преди да започнем това видео, ето фенактовете за днешния епизод. Всеки епизод ще има по 2 фенакта. Здравейте, пичове, аз съм Румбата и ми кадовеш моят канал и днес ще направим епизод номер 13 на Нека да играем поредицата, от която играем от по-силния профил. Да, в този епизод съм ви приготвил да ви покажа нещо като ревю на турнамента, който играхме. Сега ще ви го покажа. Да видите как се справих. Четвърто място, което не е зле, може да е топ 3, може да съм топ 3, ако бях топ 3, ще аз съм много доволен. Както виждате, 2 купи не ми стигат за топ 3. Ето кой спечели турнамента за 100 карти, което си е горе-долу добра награда. Той има доста странен и неочакван дек, както виждате. Това е доста необичайен дек и успя да ме бие 2 пъти мен с този дек, така че не знам. Този дек явно не е чак толкова лош, но е просто доста необичаен. Но все пак успя да ме победи, еволата му правя за това. Това е един приятел, който завърши на втора позиция. Аз успях да го победя, което беше страхотно. На трето място е някакъв пичара, който мисля, че успя да ме победи. Аз загубих само от него и от ето пичара. Просто турнамента беше според мен доста добър. Доста пичове играх. Както виждате, ето това е Роки. Тук е Роки, по-надолу има Ферари също. Той Ферари не игра кой знае колко. Все пак се включи накрая, успяхме да изиграем една битка с Ферари, играх с Роки. Така сега ще ви пусна някоя битка, така да видим. Това са по-стари битки, днес играх за Crown Chest и падах доста, за жалост. Ще ви пусна битката ми срещу Ферари, която се получи доста интересна битка според мене. Така ще я пуснем не-2. Тогава той в този турнамент не игра кой знае колко много Ферари. Аз пък играх още от началото. И мисля, че справи горе-долу добре. Четвърта позиция от 100 човека според мен е добре, така че да. За тези от вас, които не са успели да влязат този път в турнамента, не се притеснявайте. Ще има друг път, както знаете, аз винаги ви обещавам, че ще има следващ турнамент и винаги има. Така че не се притеснявайте скоро ще има още турнаменти. Така че да, просто натиснете към банката за известите, когато кача някакъв клип. Примерно аз винаги качвам клип, в който казвам името и паролата на турнамента. Само тези, които са включили известията, натиснали се към банката, веднага влизат в турнамента. Така че да, направете го и вие, ако не сте го направили още. Така че да, продължаваме тази битка, както ви казах, се получи доста добре от началото, дори за мене. Той тук имаше Ефранк Талар, аз пуснах мега минен преди това, защото знаех това. Мини пеката му свършваше брилянтна работа през цялата битка. С нея успяваше да ми контрира целия пуш горе-долу. Мини пеката е доста добър каунтър за моя дек между другото. Това е декът, който използвам от доста време насам и с него успях да направя 2627 купи. Бях на 170 купи от арена 8, но все пак сега последно време почнах да пада много. До вчера бях 3600 купи бях до вчера, а не съм 3200 за жалост. Все пак надявам се, че ще се върнем. Този дек е доста добър, както ви казах. Просто понякога върви много зле. Това е факт, така че ето това е битка срещу Ферари К7. Сега ще отворим този фри чест и ще преминем към една битка. Така само набързо ще покажа местата, ако не сте ги видяли. Тук е Dark Master, не истинския за жалост. Ето ги местата, набързо да ги видите. Цели 100 човека участваха. Някъде около 30 от тях играха сериозно. Между това е един приятел, който направи турнамента. Той събра 500 джема и направи турнамента. За жалост той не спечели нищо, което е гадно, но все пак му благодарим, че направи този турнамент, който беше доста забавен. Ето 100 човека, така. Сега ще пуснем ето този дек, с който играя и ще играем в арена 10, така. Играме сто Джин или Джин, предполагам, че така му ска името Джин. Окей, Джин, ще му пожелаваме късмет, защото сме пичове. Той е левел 10, което е окей. Последно време игра срещу много левел 11. Колкото повече купи ставате, толкова по-силни опоненти ви дава. Освен на нива и на умения, така да се каже. Ще пуснем Graveyard тук, защото сме приготвили голям пуш, обаче пуснах Graveyard малко грешно според мене. Все пак ако той... Окей, добре. Ние ще справихме горе-долу добре, обаче сега ще имаме голям проблем.
Как виждате, той има Bowler, Electro Wizard и Ice Wizard. Значи сега ще пуснем барбарените така и ако той... Не, пусна... Окей, всъщност сме добре. Така... Барбарените свършиха доста добра работа, той пуска добър лок, ще му дам Royal Plate. Сега ще сейваме елексир, за да може да направим още един пуш, този път с Giant и с Graveyard. Така, той ми е взел повече от талага. Ще пуснем и Giant, за да разсеяме Боулера. Окей, Боулера доста бързо ще умра от мегаминина, трябва да пуснем непременно Graveyard. Чакаме 5 елексири, пускаме Грейвярда, така. Сега той ще има големи проблеми, ако не дропне нищо и той дропва елит барбариани, ако не запне, ще му убиеме елит барбарианите. Окей, той запна, но все пак това се получи доста добре според мене. Сега, убеден съм, че ще пусне Хокрайдер, това е ясно, обаче... Чакаме да пусна Хокрайдер. Аз съм на 10 елексир. Ще пусна един дълъг да му взема малко талага. Трябва да се запазя барбарините за Хокрайдера, който идва всеки момент. Той имаше и Royal Giant, леле, това ще е голям проблем. Така, докато стигне с неговия пуш до нас, ние трябва да го атакуваме. Така ще пуснем така. Добре. Горе забавих какви каунтери има. Да, той има Ice Wizard, има и Електро, което може да се окаже проблем, но сега трябва да дропнем барбарините тук. Боулера се справи доста добре с барбарините. Ние му взехме и другия талък, който е супер. Имаме мускетарка там, която върши работа срещу елитите. Окей. Обаче сега ни трябват непременно барбарините. Той ще ми вземе единия талък. Да, няма какво да направим, обаче не трябва да ми взима и този талък непременно. Така че трябва да пуснем барбариани. Той се опитва да ми вземе и двата талага. Но не ми се вяра така да му се получи единия талък да ми вземе и след това и другия. Просто няма как да стане. Ще пуснем Graveyard защита така за фън. Защото спечелихме съвсем заслужено. Ще му дам Royal Plate, ще му дам Good Game. Това е доста добра битка, както видяхте. Успяхме да вземе. Окей, Golden Chest става. По-добре от Silver. Не знам защо леко лаг в момента, когато честа се залатя, така да се каже. Да, между другото събирам за Electro Wizard, забравих да ви кажа. Винаги когато правим тази поредица, говоря за всичко за моя профил. Така че да, не знам, нека се хвалиме в още една битка, която ще е последната битка за този епизод. Играем срещу печера без клан, който се казва Perfectly. Окей, не мога му кажа името. Добре, няма клан, което е странно. Той пуска майнер, окей. Така ще му вземе майнерът лесно с мускитарката. Не ми харесва, че нямам Graveyard. Сега тук, ако има Graveyard, просто той ще да има доста големи проблеми. Има мускитарка, която е по-силна от моята. Което е гадно. Добре, той ще пусне Валкирия, това ще убие... Знаем, че има Валкирия, което не е добре. Валкирията е доста добър каунтер на Грейвярда. И сега пичове ще имаме големи проблеми. Да им той какво ще дропне. Окей, той има това. Има и майнер. Обаче как успял да сейвне толкова елексир, не знам. Трябва тук непременно да запнеме, за да... Окей, добре, справихме се. Окей, според мене. Така, изхвърлихме доста елексир, което определено не е добре. Трябва да се запазваме възможно най-много елексир. Със сигурност не трябва да се презащитаваме. Така че понякога се налага да поемаме доста демидж. Окей, ще пуснем тук да лок. Така, Гоблин Ганга е доста добра карта. Така, ще пуснем Giant ето тук и ще пуснем... исках да разсея точно така мускетарката да цели Giant-а. Окей, той има един... Вау! Добре. Аз хабих 5, 10, той изхаби 4... О, да. Добре, сметките са ми верни, защото... вижте просто какъв голям пуш ни направи, аз просто не мога повярвам. Той тук направо ни размаза. Окей, всъщност сме добре, живи сме още. Така да се каже... Последно време елит барбарините се
превръщат в нещо много непоносимо. Предполагам и вие вече май сте елит барберени. Те са навсякъде просто. Елит барберените са навсякъде в дековете. Ще пусна Giant. Тези барберени са мъртви, това е ясно. Така ще избутаме, за да не оцели нито веднъж Хокрайдерът. Тук се защитихме перфектно, обаче не мисля, че това е кой знае колко добре, защото сега той ще ни ръшне с Хокрайдера, предполагам. Окей, трябва да запазим мускетарата със сигурност, за да може да спира Хокрайдерът. Трябва да убиеме този бомбер непременно. Не трябваше тук да запвам, беше грешка, но сигурно си исках да убия бомбера, защото той е доста добър каунтър за горе-долу всичко, което имам. Вау, талага му е 86. Късмет ще му дам, защото това беше невероятен късмет, не знам просто. Какво се прави? Много ме яд, пичове. Как можехме да загубим талага му стана на 70 кръв? Ей, гати късметлията. Ами добре, все пак надявам се, че този закрив ви хареса. Ако така ще пете лайк бутона, аз бях Уматавери Гейминг. До следващия път. Чао!